Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита днес на 10 март 2019 година, в деня на прошката. Днес ще призова политиците. Политици, поискайте прошка от хората. Обявявам инициатива да посочим кои политици за какво да ни поискат прошка на нас, техните избиратели. Очакваме вашето предложение на мейл benovskapita@gmail.com. Помечтавам си днес политиците да поискат прошка от българите. Дали ще им я дадем? Ще се проличи на изборите. Представям си, че прошка не искат президентът Румен Радев, че втора година не е обединител. Премиерът Бойко Борисов, че втори мандат отстъпва на протести и удовлетворява капризи в коалиции. Председателката на БСП Корнелия Нинова, че обезкървява лявата БСП. Почетният председател на ДПС Ахмед Доган, че се оттегли от видимата политика. Председателят на БСП Сергей Станишев, че не е достатъчно близко и полезен на БСП и левите избиратели. Европа, че ни лиши от селско стопанство, ядрена енергетика, южен, а може би и турски поток, че ни държи на изтривалката пред Шенген. Съединените американски щати, че продължава да се отнасят с нас така, както Борисов го квалифицира 2015 година. Цитирам. Както казват американците, в един танц танго трябва да има двама партньори. Не да ни мъкнат те под мишница и ние да се влачим след тях непрекъснато, а трябва да има равнопоставеност. Русия, че не ни прощава, че сами, че сме на геополитически и икономически кръстопът, на който България няма регулировчик. Ден на прошката е. Нека да я поискаме от душа. Нека да дадем и прошка от сърце. И нека поне с близките и обичани хора да живеем в хармония. Аз съм Беновска и питам. Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. За изборите и медиите ще отговаря. Ивайло Крачунов, Блиц. Беновска пита. И в деня на прошката посрещам първия събеседник. Ивайло Крачунов, управител на информационна агенция Блиц. Добър ден. Добър ден. Прошка. Дава се прошка и се иска прошка. Най-вече и от читателите на Блиц. Тези тъжни новини, които понякога им поднасяме, както катастрофата на самолета в Етиопия и други подобни, но това е реалността и ние носим отговорност за тези новини. Като искаш прошка, защо не поискаш прошка, че непрекъснато първите новини са криминални, грабежи, убийства, олигарси и така нататък. Така ли трябва да бъде? Това е за обикалящия ни свят и за обикалящата ни реалност и ние като част от тази реалност няма как да избягаме. Напротив, трябва да я предадеме на хората, за да научат истината от първо лице. Добре, поставих темата изборите и медиите. Няма ли нещо по-позитивно в тая реалност около изборите? Няма ли обещания? Няма ли надежда за нещо, за промяна в по-добър дух? Промяната трябва да дойде от самите хора. Те да бъдат някакси по-демократични, по-разбиращи, по-прощаващи, както не само в днешния ден, но така и в другите дни, които ни заобикалят. Да бъдат малко по-смирени и по-трудолюбиви, защото прочутото трудолюбие на българина започва с всяка изминала година да отстъпва, за което говорят и много от работодателските организации. Бизнеса също страда от липса на подготвени кадри. Просто хората малко повече да инвестират в себе си и ще постигнат по-добри резултати. Тоест ти казваш, че на хората не им се работи? Напротив, те им се работи, но да работят с по-големи сили и по-голяма отдаденост, за да постигат по-големи резултати. По-големи възнаграждения. По-големите доходи идват от по-голямата работоспособност и по-голямите така усилия, които полагат. Няма как, когато човек работи по-малко от 10 часа, 12 часа, да иска да води един по-добър стандарт на живота. Нека да поясня на нашите зрители и слушатели, че това го казваш и от своя опит. Ние медиите работим 24/7. Ние работим на денонощен режим. Аз не си спомням от кога не съм почивал повече от 2 дни. Може би последните 10 години няма такъв случай.
След малко ще се върна към темата с медиите по един малко нетрадиционен начин, но в коментара си в началото аз казах, че политиците трябва да ни поискат прошка и даже обявих инициатива. Всички ние, моя мейл beranovskapita@gmail.com, на предаването мейла, да посочат от кой политик какво искат, за какво искат да им се извини, каква прошка да му дадат. Можеш ли да ми кажеш ти, например, Радев, президента Радев, за какво трябва да ни поиска прошка? Почвам от него. Това, че най-често влиза в едни опозиционни диалози с правителство и с Министерския съвет, вместо по-често да проявява държавническо мислене, да поставя по-ясни приоритети на държавата, като борбата с бедността, като екологичните проблеми. Все пак България на първо място по най-висока... Той поставя за бедността въпрос. Да, но той го поставя все по-протоколно, а не с реални действия и като атака, а не като нещо, което той е готов да спомогне с личните си усилия и с позицията си на държавен глава. И другото, което според мен е много важно, което се подценява не само от него, но и от управляващите, това е въпрос с екологията, защото България е на първо място по смъртност заради мръсен въздух. Ние все по-често виждаш как като се движиме в София и другите градове, в смог се движиме в един мръсен въздух, в който все повече отключва заболявания, за което българските граждани изобщо не са виновни. Те заслужават да живеят в една прекрасна държава и прекрасна обстановка. А министър-председателят Борисов трябва ли да ни поиска нещо? Да му простим и какво да бъде то? Министър-председателя работи всеки ден и той като нас няма почивен ден. Той живее с така проблемите на хората. Постоянно, когато има гореща точка, винаги се явява, винаги взима позиции и работи. Естествено, ние всички сме грешни хора. Хората сме създадени да бъдем грешни, не сме съвършени. Точно в това е нашето съвършенство, че не сме съвършени и трябва да намираме и път към себе си. Е, все пак не бягат въпроса, Иво. Не бягам. Кажи, точно. Министър-председателя, за какво би трябвало да е моето мнение. За какво, че работи много, пък ние не го... Той работи много. В крайна сметка, може би прави малко повече компромиси с коалиционните партньори, но той е поставен в такава ситуация, че няма избор, тъй като ГЕРБ няма достатъчно гласове, че да управлява като самостоятелна партия и тези компромиси са наложителни в името на стабилността на държавата. Добре, приемам твой отговор. Ахмед Доган, почетният председател на ДПС, включи го в списъка на онези, които трябва да ни поискат прошка, като казах, че той трябва да ни поиска прошка за това, че се оттегли от видимата политика. Ахмед Доган... Липса ни. Ахмед Доган достатъчно много е дал на българската политика и с съветите, които продължава да дава на Движението за права и свободи. В крайна сметка, неговата роля в политиката е видима, постоянна, константна и той винаги ще има своето място и за постижение за това, че България има етническа стабилност, няма напрежение. Неговата роля е видима и постоянна. Тоест на тебе той не ти липсва. Добре. В крайна сметка той, какво значи да липсва Ахмед Доган, като той е сред нас? Той ти не би постоянно... искал да вземеш едно интервю от него? Разбира се, но неговата мъдрост я има. Той има изказвания, има статии, появява се когато прецени за необходимо, така че той продължава да е част от българското общество, от българската политика. Корнелия Нинова. Какво за нея? Същото, за какво трябва да иска прошка? За това, че БСП излезе от парламента, а не е в парламента. В крайна сметка политиката, България е парламентарна демокрация и всеки един политик, дори да не е съгласен с управляващите, той трябва да отстоява своята позиция в Народното събрание, което е най-висшия законодателен орган. Така че според мен това е бягство от отговорност. И това се повтаря единия път в навечерието на Европредседателството, когато Борисов беше принуден да смени председателя на Народното събрание Димитър Главчев. И сега се повтаря за втори път. Според мен това е един каприз, който трябва в най-скоро време да бъде преодолян и БСП да преодолее егото си и да се върне в парламента. Мислиш ли, че БСП и Корнелия Нинова ще постигнат по-високи резултати от досегашните си в Европарламента, а даже и както обявяват, че ще бият ГЕРБ?
Това предстои да видим на европейските избори. Ще победи тази партия, която е най-подготвена и се ползва с доверието на най-много хора и която направи най-позитивна предизборна кампания. Към този момент целите са изравнени. Социологическите агенции показват лека предина на ГЕРБ, но в крайна сметка всичко е възможно, като на един футболен матч. Това ще е много голямо дерби на тези европейски избори. Включих в списъка на тези, които трябва да не искат прошка, и председателят трети мандат на партията на европейски социалисти Сергей Станишев, защото смятам, че напоследък той е малко отдалечен от собствената си партия БСП и по този начин не подкрепя достатъчно електората на БСП. Той беше 14 години Станишев председател на БСП. Даде каквото можа, но и по негово време Социалистическата партия претърпя много тежки изборни поражения. В крайна сметка той намери своето амплуа в Брюксел и според мен той там е най-полезен на БСП в нейната европейска визия и в нейното европейско развитие, доколкото може да има такова. Да, в предаването след малко ще видим и интервю с него, което вчера взех на отчета му на групата на партията на БСП в Европейския парламент. Но така една интрига се върти, която не е много чистоплътна. Дали Сергей Станишев ще бъде водач на евролистата на БСП или няма да бъде? Твоето мнение? И аз си задавам този въпрос. И отговора, който получавам от моите проучвания, че това е въпрос, който ще се реши от структурите на БСП. Те ще гласуват и към момента все още дори според мен ръководство на партията не е достатъчно наясно с този въпрос, тъй като има голяма конкуренция за европейската... Да не е наясно ръководството. Поставиха се условия, които някак го изключват Станишев. Да не е подкрепил Истанбулската конвенция и да не е подкрепил пакта на ОНЕ. Това е въпрос, който БСП трябва да реши. В зависимост от този въпрос, до голяма степен ще се реши и изборния резултат на тази партия, така че няма какво аз да се намесвам в вътрешните отношения на БСП и да казвам кой да води листата и кой не. Един кратък въпрос, казах в началото, че се върна към медиите. С закона за вероизповеданията на първо четене Народното събрание опрости 8 милиона задължения на мюфтийството. Разбрах, че ставало дума за неплатени данъци и осигуровки. И за да бъде съхранено мюфтийството от чуждо влияние. Запитах се дали медиите също трябва да поискат да им бъдат опростени подобен вид задължения и да бъдат съхранявани от чуждо влияние, да не бъдат финансирани от Сорос грантове и така нататък. Как ти се вижда? Това е екзотично като идея, защото все пак в България има държавни и частни медии. Знаеш, че държавни са и БНТ, и Българското национално радио, и БНТ. По-скоро е крайно време да се реформира, да кажем, Българската телеграфна агенция и Българското национално радио, които отдавна не са носители на модерното, не са носители на съвременни новини, а ние плащаме огромни милиони, десетки милиони всяка година, за да ги издържаме. В крайна сметка... А те искат още реклами. А те искат продължаване на така безметежното си съществуване и е крайно време това да бъде преустановено, там да станат големи промени и те да бъдат ревизирани и сведени до медии, които свободно да се издържат на пазара. Що се отнася до чуждите фондации, за които казваш, много държави ги забраниха и аз смятам, че това е наистина пътят. Това финансиране по линия на Сорос на медиите да бъде прекратено, за да може те да бъдат съхранени като носители на българските ценности. А в тая връзка, финал, поставя ли покупката на нова телевизия от Кирил Домощиев начало на повече български собственици и повече българщина в медиите? Това е по-добре, защото Кирил Домощиев е доказал като бизнесмен, че винаги иска да постига резултати, да е визионер в проектите, които прави. И аз съм убеден, че с него като собственик нова телевизия ще бъде лидер в областта на електронните медии, в областта на телевизиите. Благодаря ти за този разговор. И аз благодаря. Ще се виждаме пак в тази предизборна обстановка, защото ще бъде напечено. Желая ти успех. И аз благодаря и успех на канал 3. Благодаря много и на Радио К2.
Разговаряхме с Ивайло Кръчунов Блиц, кратка рекламна пауза и за бизнеса и политиката Николай Вълканов, Министрой Холдинг Крип. Беновска пита.